Здравейте, аз се казвам Юли. Днес ще играем на държави за Европа и ще ви обяснявам как се казва държавите. Швеция е доста на север и е студено и е със столица Стокхолм. Русия е най-голямата държава в света. И ето тук. Сан Марино е една от най-малките държави или е петата най-малка държава. Естония е при Балтийско море и се намира тук. Молдова граничи само с две държави и това са Румъния и Украина. Нидерландия, столицата и Амстердам е била колонизината. Румъния граничи с моята родина България. Белгия, в нейната столица Брюксел, се намира парламента на Европейския съюз. Испания, там има много футболни отбори, като Реал Мадрид, Барселона и други. Сърбия граничи до България. Германия е била много лоша по време на Втората световна война. Черна гора или Монтенегро на английски е била от Югославия и се е махнала последна. Чехия е столица Прага. Косово много се кара с Сърбия, дали е от Сърбия или е отделна държава. Люксембург участва с Нидерландия и Белгия в Бенелюкс. Литва граничи с Русия, Полша, Балтийско море и Беларус. Беларус със столица Минск, почти като мляко. Полша, столица Варшава, карала се много с предишно Русия или Съветския съюз. България, моята родина, граничи с 6 държави и това са Турция, Гърция, Северна Македония, Сърбия и Румъния. Не 5. Франция е една държава, която е завладяла много територии извън Франция. Словения. Малка държава, която е била в Югославия. Гърция. Нашата долна съседка. Кипър. Две от нашите съседки, Гърция и Турция, се карат за нея. Ватикана. Най-малката държава в света и в Европа. Исландия. Много отдалечена държава от Европа. Хърватия се намира тук и пак е била в Югославия. Монако, втората най-малка държава в света и в Европа. Албания. Тя не е била в Югославия, но е била в Италия, Литва, Латвия. Тя е била в Съветския съюз, също като Естония и Литва. Италия. От нея преди много години е била Римската империя, Португалия. Завладяла по-голяма държава от нея, която е петата най-голяма, или Бразилия. Австрия, със столица Виена и много красива. Ирландия. Била е завладявана от съседката й Обединеното кралство. Унгария. От нея се е състояла Австро-Унгария заедно с Австрия. Малта. Малка държава, която
е много малка и няма никакви дървета. Норвегия със столица Осло участва в Шенгенското пространство, но не е в Европейския съюз. Андора с столица Андора Лавела. Словакия. От нея с Чехия са правили държавата Чехословакия. Северна Македония. Северната Македония в Европа, една от Македониите е в Гърция, а преди е имала и в България Македония. Лихтенщайн граничи само с две държави, които също са които нямат море, което означава, че тя е двойна, не граничеща с море или океан. Дания. Столица Копенхаген. Босния и Херцеговина. Била е също в Югославия. Финландия. Била е в Руската империя. Това е преди Съветския съюз. Обединеното кралство. Най-голямата империя, която е била империя. Украина. Тя сега войнува с Русия. Швейцария със столица Берн. И това беше за днес. 46 държави от 46 опита за познаване. И това беше клипчето, за да ви покажа държавите от Европа, по един интересен факт за тях, за някои столици, за някои откъде са били преди това. И чао! До следващия път!